Здравейте! Аз се казвам Наталия и в този канал ще качвам съдържание за училище, за лайфхакове, например, всякакви неща. Малко ми разхвърля на косата, защото до сега лежах. Това е друга тема, така че нека продължаваме към видеото. Днешното видео ще е на тема какво имам в раницата. След 2 дни започваме училище. И това е моята раница. Тя е на Nike, е доста голяма. Така. В момента статива ми е стол в стаята ми. Така че мама ми обеща, че ще ми купи микрофон и камера и скоро ще гледате много хубави видеа. Така, първото нещо, което вадя от раницата е ето тази мушамичка, която е доста готина и е доста готин пастелен лилав цвят. И миналата година бях с такава, обаче бях с розова и сега искам да пак същата, защото беше доста хубава и не се късаше лесно, защото преди където ползвах винаги се късаха. В смисъл мушамичките, където са за маса. И вече повече ми харесват тези, които са си за чин. Следващото нещо, което изкарваме ето този несесер на Nike, обаче забравих да спомена нещо. Ви качвам вече от 5 години, малко се притеснявам да качвам. Обаче, надявам се да ви харесва видео съдържанието ми. Както казах, ето несесер на Nike. Вътре има ножички, оливи, химикалки, всякакви работи. Следващото нещо, което вадя е несесер, пак несесер. Вътре има всякакви работи. Има обикновени химикалки, трещи. Ние трещите ги купуваме или от Кик, или от... Има един магазин на име Фестико. Има го в Надежда, поне там съм го виждала, и в София. Следващото нещо, което вадя е читанка. Не искам да показвам учебниците ми, защото на тях пише кой клас съм. Ще ви покажа само и така. Ползваме учебниците на Просвета. Още от 1-ви клас. Така. Нека приключваме в този джоб, защото има само учебници тук. Така. Следващия джоб е мъничък и той е лоното. Така. В момента си повдигам крака, за да се види раницата. Огромна е. Вътре този джоб изкарвам едно несесерче, което е доста изцапано и затова го ползвам за такова, за спешни случаи, неща. В него има ластички, доста съм се презапасила с ластички, лъкчета за гърло, слънцезащитен крем, бебешки крем Судо, едно балсамче за крем за ръце, едно балсамче за устни, таблетки за круизна температура и такива бомбонки, които са с мед и джинджифил за гърло отново. Така не приключвам с това несесерче.
след като ви покажа всички неща, които имам в раницата, ще ви покажа и самата раница. Последното нещо, което вадя от малкия джоб е едно лепилце, което е доста голямо. Да, или не знам дали е толкова голямо, колкото... Да, голямо е. Малко се изважда, защото все пак догоре е извадено. Иначе така се изважда. И залепва доста добре. Сега ще ви покажа. Да не можеш да си махнеш ръката, в смисъл да си махнеш пръстите. Залепва нормално и хубаво и не е някакво такова, само така да, например, така да направиш на листчето и то да се отлепи. И това лепилце струва само 1 лев или 1,50. Добре, приключихме с нещата в раницата ми. И сега е време за раницата. Така, доста е голяма. Даже ми събира и подложката за чин, която е голяма, сравнително голяма е. В старата ми раница не се събираше. И в тази раница на най-просто ми харесва, че събира доста, побира работи и не е обемна. Заема място. Има доста хубав и удобен гръб. Ето. Тук също има гравирано лого на Nike. И цяло е доста хубава. И на вид, и на удобство е добра. И беше към 58-59 лева, някъде там. Не е много скъпо. Черните бяха по-евтини от другите цветове, а аз исках точно черна. И си взех точно черна. Не знам вече защо ги правят с оранжев несесера, защото преди бяха с черен. Лично на мен ми харесват и двата варианта, обаче черния е по-малък, оранжевия е по-голям. Всичко, което ти е в ръцете, го изпускаш. Наталя. Много си накадърна. Да, много съм с кашкавалени пръсти, така както казвам аз. Което трябва да го поправя. Сега нека приберем нещата. Прибираме. И също е доста хубаво на тази раница, защото се затваря лесно и не засяда да ципа и така. Нали? И изглежда като скрит цип. Вижте. Раницата е доста хубава и доста удобна, както казах, друг път ползвам такава раница. Ще видя тази година как ще е с нея и ще ви споделя как удобна ли е, събира ли ми нещата за физическо, храна. И това беше от мен. Чао, чао! Надявам се видеото да ви е харесало.